голям, силен и много добър. Мама Меца, аз съм мама Меца, много обичам да се гърна. Един твърд и пружиниращ и един чупещ се. Аз сега какво да правя? Мисля, че малко ме. И какво да видя? Татко Мечо казал: някой е влизал в леглото ми. С обувки. Потъвала в леглата. Пидала мешки. Не, знаете ли какво друго направила Златокоска? Какво направила? Да. Кой ще каже? Какво направила Златокоска? Какво? Изядала. Изяла им кашата. Да. Ама нещо друго направила в леглото. Пете, какво направила? Влезала с кални обувки. Точно така. Да. Те не били вече толкова кални, защото тя ги избърсала в пода. Обаче влязла с обувки в леглото. Прави